Здравейте! Тази вечер ще ви дам едно упражнение за челюстния дъвкателен мускул. Много важен мускул, доста често се напряга по различни причини, било заради неправилна захапка, било заради повече стискане на зъби, някои неправилни навици или спане на едната страна повече. Много са причините. Този мускул е свързан и с мускулите на бузите, така че той е изключително важен за по-хармоничното лице. Много често се получават спазми. Тези спазми могат да се отразят и на шията, на врата и по цялото тяло. Много е просто упражнението. Може да го практикувате самостоятелно. Може да го правите преди упражнението с близалката, което упражнение с него работихме за назолабиалните бръчки, за тези над устната, тези надолу марионетните и въобще за цялата тази област около устата, преди позата с близалката. Или може да си го правите преди, примерно, да отидете на зъболекар. Много по-комфортно ще се почувствате на зъболекарския стол, когато мускулът е обработен. Така, намира се пред ето тази част на ухото. Слагаме два пръста. Като се натисне, се усеща връзката между долната и горната челюст като една хлътнатина. Мястото е по-болезнено, затова ето тук се намира. Го обработваме с два пръста. В едната посока, в другата посока и натискаме и задържаме. Така. При някои хора е по-болезнено, при някои не толкова. Така, отпускаме леко натиска и мърдаме устата вляво-вдясно. Леко. И напред-назад. Това представлява цялото упражнение. Достатъчно е да се прави един или два пъти на ден. Изключително много ще ви помогне при всички хора, които имат и проблеми в долната и горната челюст, в захапката. Ще ви се облегчи, ако имате болки или някакъв дискомфорт. Приятна вечер! Чао, чао!